хубава булка. От голям род, много голям род. И ние искаме да сме голям род и затова се да избрахме. Днеска е понеделник след сватбата. Поканих и моите снахи да дойдат, за да видите и вие дара, да видите и булката, да видите кой имаме ние. Сега ще ви застеля тая чежичка. Пък чатурим и другите работи, пък полека, няма за къде да бързаме я. Да не е наш. Добър ден, Мария. Добър ден, Булка, добре си дошла. Днеска понеделник след сватбата ти не покана да дойдем да видим чиза на булката. Ама с празни ръби не са да бъда, затова съм ти донесла малко фасолин да свариш, защото после ще напустиш. Благодаря ви, Булка, винаги си била хитра. Винаги. Си ми жива и здрава. Да се и аз малко принос, да може да ме почерпиш после. Ще ви почерпя всички булки, да сте живи и здрави. Да сте ми живи и здрави. Мама, сега да ми покажеш чиза на булката. Сега ще ви покажа чиза, да видите, що чудо. Ама то герлици, ама то наруща, ама то пристилки, ама чудо и приказ. Те са ткали, какво са правили, не знам. Сега ще ви покажа. И да наричаш мамо. Ще наричаме, той си е стар български обичай. Много работи има и терлици, па и всичко. А сега да наречем, да видим рода ни, той ще се отвои. Мъжко, женско, пагачи, знаци. Мъжко. Късмета не е бил мъжко, ние за това се и борим, мъжко да е. Така да бъде. Господ така е отредил. Стана. Разтребираха ми са колената и девицата. Ама видите малата булка, нали има баба ракия? Нали има баба ракия, хайде. Дай да се подкрепи малко. Ида, мамо, първо на тебе задам да видиш. Дай дъще, дай белки, ма подкрепи тая ракиица. Наистина гладно. Чакам още един път булка, да ме укрепи на колената. Жива и здрава да си булка, жива и здрава и така хубава да си винаги. Сега. Чакай дали да мога ли сама да стана. Малко ми полека. Ми те съвякнаха и колената ми с тая ракиица. Да няма да ми съвякнат. Блага ракия малка. Браво, браво. Сега, булки, да вземете да заведете младата булка на банковия кладенец. Ама там е далечко и има много кучета, да не ги изложат, да не ги стреснат. Па после да си измием ръцете, па да я разбудим. Па ние с другата булка да съберем чии, за който има. Хайде, мамо, да ми помогнеш. Хайде да помогнеш тук, да ги подредим, да има ред малко в тая къща. Не може така всичко да е натурено. Турей тук булка, турей. Ти си оправна, оредна си. Така. Браво, браво. Тие моите синове знаят какво да избират, но все хубави и работни булки. Хайде, мамо. Много бързо, бързо. Браво, първа булка. Тебе съм подлея. Първа да ми подлееш булка, всичко да е на първо. Е студена хубава вода, това банко в кладенец. А сега и на каките си да подлееш. Жива и здрава да си булка. Много деца да родиш, много деца да гледаш и да помагаш тук в къщата. Сега булка взем да дариш най-напред. Мама, с една хубава риза надясно рано дето ти
една, ама много голяма пара. Вижте всички, голяма пара. Да ме запомниш, да не видиш, че съм писната. Виж как се дари, как се с присилка, да може да шата и тя да ти помага вкъщи. Али, от мен е една голяма пара. Виж, дари другата си кака, защото да не се разсърдят, да има храмоли в къщата. Това най-много от нас. Булка, и аз ти давам една пара. А сега, Булка, стани на изток. Стани на изток. Трябва да съм удобно дърво в пръчки, за да мога да ти сваля пулото и за да имаш много деца, да умножиш и троиш рода ни, да се радваме и на хубост, и на чело. Както си ми бяличка и хубавка, така да татачи и моя син. Ама сега ще те забуля скърпата, да като идиш на нивата да не те завяват чуждите мъже. Тогава става лошо, ще забуля. Да си бяла и хубава, както много те искахме. Така, имам още един дар за тебе, който съм го пазила специално, с Кришно. От всичките с Кришно. Много ме дари да пазим за тебе. Вижте, това са пендари. Не е нещо така от тук от там. Айде, Булка, жива и здрава да имаш. Челят да имаш този род. Съхнат още. Вие какво ти шопкате там?